късмета на участниците и избора на журито. Сега ще ви разкрием какви са текстовете. Монолози на Тесей и на Егей, Роза майчина сълза, басни Комарът 1 и Комарът 2. Журито става още по-взискателно към участниците. То ще дава оценки от 2 до 5. Отново, лошото е, че след първия рунд ще останат 3 участници, които ще запълнят топ 3. За последния кръг ще трябва да останат само 2. На този рунд първите 2, които ще отидат на втория кръг, ще бъдат тези с най-голям брой събрани точки. Третият ще бъде избран от журито. Време е за истинското начало. Добре. Представяме ви тези, които се явиха с карти, имитираха Лили Иванова, а сега какво ще рецитират, ще разберем след видеото. Не да ме припомняш, не да ме поглеждаш, случайно и нежно, не както преди. Моля те, не ме царостой, моля те, не ме прегръщай, тъй следващо изказ, не както преди. Моля те, не ме припомняш, не да ме поглеждаш, тъй отчаяно и нежно, не. А сега нека чуем изразителното, внушителното и поучителното изпълнение на баснята Комарът от Грегори Калчев и Иван Радев. Махни се, жалка стар, знай измет аз съм цар. Извика на Комара за гняв лъвът могъщ и величав. То с час война му обяви на Комарът. Не смятай, Рече той. че царският ти сан ме плаши и тревоги ми създава. От теб е волът по-голям, ала каквото искам с него правя. Изрекал тези думи той. Насвири мигом за атака, без сам трава, без сам герой. От първо се отдръпва, чака, връхлита, жили по врата. Докъдето подводи лъва, лъвът е в пяна цяло. И пламно взор се взира. Реве, наоколо трепери храст и звяр. И таз тревога в всемира е дело на един комар. Браво, а сега нека чуем оценките. Марти? Аз отново ще дам 4. Можеше животните да се направят по-изразително. Иначе разказвача много добре и това е с книгата много добре измислено да се чете от нея. Криси? Иван четеше много неизразително, но пък от друга страна Грегори много добре се изяви в ролята си на разказвач и затова давам 5. Ния? И аз казвам, че Грегори много добре беше подготвен, като истински разказвач изглеждаше и затова и аз ще дам 5. Журито вече даде оценките си, така ще да представим към втория участник. Александър Илиев, той е фокусник и имитатор на Михаела Филева, жената, която обича приливите и отливите като любовта, но преди това видео. Ако можех да те прегърна и да бъда тук, като първи сняг, нежно да се разтопя по теб. Ако можех да превърна тишината в звук, аз сякаш стъпвам едва потъна в лед. Тръгвам си, но отново връщам се назад, като приливи и отливи любовта. Тръгвам си, но отново връщам се назад, да те обичам. Време е да посрещнем човекът, който ще рецитира втората басня за Комарът. Това е баснята за Комарът. Нищожната муха с набезите си не спира. Ту жили му устата, ту дългия гръбнак, ту се завира в носа му чак. Невидимият брат ликува и се смее, когато вижда как животът обяснее. И с ногти и с зъби в кръв се то удавя. Дере се, хапе се, лъвът окая, бие въздуха с опашка, а той гняв безкрайен го смазва и мори, той грохва прималя.
Напусна битката комара нашата слава, разглася я напред, но без да знае, че засадата на паяк пада и там намира своя край. Каква полука мога аз да извадя? Аз виждам даже две. Сред всички врагове, от най-малките най-много се пази. Избягал не от едно премеждие зловещо, загива си човек от нещо в нещо. Това с книгата беше отново добре. По едно време имаше някакво объркане, което не се разбра. И дикцията от време на време не беше много добра и трябваше и по-силно да се чете. Криси? И ще дам тройка. Според мен си знаеш текста, само че трябваше малко по-силно да чете. Оценката добре? Четвърта. Добре, Ния? Според мен спеенето преди това се беше справило по-добре, но пак беше горе-долу изразително, това ще дам 4. Следващото изпълнение е на двама души, Цветко и Благой. Те имитираха американската звезда Джастин Бибър, а сега да видим и тяхното видео. You know you love me, I know you care, just shout whenever, and I'll be there. You are my love, you are my heart, and I'll never be apart. I real team, your twin. Посрещнете на формиралата се двойка след кастингите на сцената на супер човек талантите Петко Григоров и Благой Захаринов. Чуйте и другия монолог на гей отново. Едно от двете – незабавна смърт или безбрачие за цял живот. Зато и дете, попитай своите чувства, буйната си кръв и младостта си. Дали, ако баща си не послушаш, след той ще издържиш под грубо разсуд, зазидана в хладен манастир, да пееш цял живот безплодна жрица, възхвали към безплодната луна. Блажени триш, които имат сила да извървят подобен девствен път, но вярвай ми, Пасароза, от която извлечено е маслото Охайно, е много по-щастлива от онази, която на моминския си трън разцъпва и повярва и умира в своята самота. Не бързай, Хермия, ти си добре. Деня на новолунието, който ще свърже мене с моята любима. Бъди готова ти да избереш или жестока смърт за непокорство, или венчавка с момък Димитрий, или обет в храма на Деян за строг живот и вечна самота. Да си призная, чувах за това и мислих да говоря с този момък, но все потънал в личните си грижи до днес отлагах. Тръгвай с мен, Димитрий. Ей, гей, и ти ще ви посмъмря малко. А ти, девойко, съгласувай умно мечтите си с родителската воля. Ами по едно време имаше леко запъване, т.е. не беше добре текста. И Цветко според мен четеше по-изразително, но това няма значение, аз давам 4. Четенето беше горе изразително, благо се опита. Цветко също беше добре. На моменти се запъвахте, но това не го броя. 4. Според мен на моменти имаше грешки, но това я ще там 4. Аплодисменти за тяхната изразителна имитация. Сега ви представяме звездата певица в формата Супер човек талантите, Ралица Мирчева, която ще рецитира за вас монолога на Тезей от драмата Уилям Шекспир. А сега видео. Няма да намерят път към мен, няма да отнемат моята вяра. Искам да погледна пак на мен, не. Но знам, ще намериш си от мен и небето да достигна.
забавна смърт или безобразие цял живот. Зато и дете, попитай своите чувства и бойната си кръв и младостта си. Дали ако баща си не послушаш, след той ще държиш под грубо раз. Заситена в пладен манастир, да пееш цял живот, безплодна жрица да се хвали към безплодната луна. Блажени Триш, който имат сила да изварят добър песен път. Повярвай ми, тази роза, която извлече на маслото уханно, е много по-щастлива от онази, която на мимическия си трон разцъфва и повяква и умира в своята самота. Не бързай, Хермия, мисли добре, деня на новолунието, който ще свърже мен с моята любима. Бъди готова ти да избереш или жестока смърт за непокорство, или вечна на момъка Деметра. Или обета в храма на Диана, строг живот и вечна самота. Да си призная, чувах само това. Мислех да говоря с този момент. Но все потъна в ученик. Не викам бана, как ще трябва. Аз ще дам 4, защото в началото ми беше малко монотонно, иначе нататък стана изразително и чувствено самото четене. Аз ще дам 4, защото на моменти се запълваше в самото четене. И аз ще дам 4 поради същата причина. Журито вече даде оценките си. Добре дошли отново след рекламите. Ще е време за първия решаващ момент за финала. Кои са тримата финалисти, ще разберем само след малко. Сега нека да погледнем към временното класиране за финала, защото всички резултати до момента ще бъдат приравнени от 2 до 5 точки. Първото приравняване е вече история. Сега ще прибавим резултатите след гласа на публиката, които са прибавени от 2 до 5 точки. Вижте надява с най-сред. Поръчки? За Иван и Грегори. Да. 4 за Цветко и Балой. 3 за Рали. И 2 за Сашко. Добре, сега ни се дава на нас думата да кажем. Добре, значи Иван и Грегори, Цветко и Благой и Раница продължават напред и Сашо е на почетното 4-то място. Вече ясна и челната тройка отивате на първия финал. И сега нека да дойде и Сашо да му връчим награда за 4-то място. Да, нека изпратим сборни аплодисменти и тези, които са на 4-та позиция в Супертрек Калашите, както и да им бъде връчена награда. Ваучер от 1 лев за магазини Kaufland. Тук участниците имат отново поставена задача, която е танцуване. Латино, ча-ча-ча, стандарт, валс и куикстеп, и модерни танци, хип-хоп и улични танци. Зависите от различни отново в късмета на участниците. Журито отново ще гласува с оценка 2 до 5. Отново имаме лоша новина и след този кръг пак ще трябва да отпадне още един участник. Ще настанат само 2 за последния кръг на финала. Резултатите на участниците от първия кръг ще се запазват и оценките от втория кръг ще се прибавят към техните стари. А сега да поканим на сцената тези двама, които бяха песен на примата на българската музика, рецитираха басни за комара, а сега ще танцуват ча-ча-ча. Това са Грегори и Иван. Let's get loud.
В началото бяхте извън музика, но после се оправихте. Танцът бе хубав, имахте и синхрон и поради тази причина аз ще дам 4. Криси? Да, в началото не бяхте в музика, в края се оправихте, добрата хореография, не я бъркахте, бяхте в синхрон, така че 5. Ния? Да, наистина в началото се бърка, но после поправиха и си знаеха стъпките, което беше много важно, но това и аз ще дам 5. Добре. Ще видите. Вашият резултат е 14, който се прибавя от 24. 24. Гласувайте за Грегори и Иван на номер 2, за да ни подкрепите за напред. Сега да продължаваме напред, защото напрежението се покачва все повече и повече и моментът наистина се приближава с пълна сила към нас. Представяме Цветко и Благой, които са една стигнаха монолога на Тезей и сега са на втори кръг на финала. А за вас, Добре, Крис. Добре. Първоначално не бяхте в синхрон, обаче после, в музика, обаче после се оправихте. През цялото време бяхте в синхрон. Ми хареса. И хвата ви беше добър. Добре, Ния? Не започнахте добре, после го оправихте. После пак бъркате, но после го оправихте много добре. Но бяхте в пълен синхрон, който е важно също и затова аз давам 4. Аз не съм давал. Бяхте в началото извън музика, иначе имахте и синхрон, но аз този път ще дам 5. Добре. Сегашният ви резултат прибавя се към този. Успех за напред на вас и на всички останали участници. Тези, които искат да подкрепят Цецо и Благой, да гласуват с номер 3. Аз мога ли да съм? Време е за танца на Ралица, която имитира съвременната звезда Полигенова. Рецитира монолога на Егей, а сега ще танцува улични танци. Ice cream.
Е, така че диджей, дай газ на твоя як бас. Това момиче ми се да го водя глас. Нека тази нощ да продължи. Ето как света ми преобърне. Даваш ми тези мои мечти. Караш ме само да те прегърна. Нека тази нощ да продължи. Ето как света ми преобърне. Даваш ми тези мои мечти. Караш ме само да те прегърна. Лесно е сега, защото от години не спя. Бачкам сутрин, обед, вечер, после и през нощта. В този айскрим бит плати се държавата. Плати ли тя, но ние платиме и залата. Манико, живота си продължава. Да си го живеем както подобава. Ти коментирай рапа и осмисли си живота. Ние крачи вози по асфалта към Европа. Правя хит, подри, не съм бит, просто готин тип. Гледам те в очите, вече знаеш, че съм динамит. Е, така че диджей, дай газ на твоя як бас. Това момиче ми се да го водя глас. Не се видя за нищо, мене ми е смешно. Преди да станеш първо пожелай си нещо. Ставаш ли за нещо, пачката Переско. Къде е малка ексът на вегето? Ще хареса да има ли жълтици в гърнето. Ако няма нищо, значи стегай си до пето. Безпити тук, сака и кампонето. Everywhere, everybody know me. Super fresh with a dope style. Honey on my wrist, couple carrots on my neck. G-P-G, keep the chickens in check. All these car keys, drive the chickens to my crib. Q-Hill, got somebody sleeping on my bed. She give me IQ, that means she get ahead. I just give her beats, I don't give a plan. Cause we be in the club, bottles on deck, and goddamn it, I'm feeling myself. Cause I'ma get it up, and I'ma do it all. Like goddamn it, I'm feeling myself. Така, много хубав танц, много си ритмична, имаш много техника и поради тази причина ще дам категорично 5. Криси? Да, хореографията беше много хубава, беше в ритъм през цялото време, много технично 5. Ние, като не знаете, много приятно ми изненада с другите два танца. Беше много ритмична, както каза Криси, беше и с музиката, затова аз също ще дам 5. Да, 5. Общият ти брой е 15, браво! Който се прибавя към досегашния тим. Гласувайте за Рали с номер 1. Журито гласува, а сега е време и си гласа на публиката, но след рекламите на шофьорите с супер човек. Започваме. Добре дошли отново след рекламите. Кои са тези двама, които ще успеят да се докоснат до финалния етап на Супер човек талантите? Сега следва и приравняването на резултатите до момента от 3 до 5 точки. Гласовете на публиката са вече преброени и готови. Готово е и приравняването до сега. Третия рунд на финала, а втория ще го избере журито. Молим резултатите от публиката да се добавят към приравняването. Барабани, моля. Най-висок резултат 5 точки Рали. 4 точки за Иван и Грегори.
Да. Добре. Вече виждаме участника с най-висока позиция в класирането, който преминава напред. Сега е време и за решаващия глас на журито. Кой ще се присъединява към топ 2, ще чуем от Кристина Янкова. Кой или кои са късметливите финалисти? Ралица и Иван и Грегори. Продължават напред. Нека да се разделим с достойните финалисти. Танчева ще връчи ваучера от 1 лев за магазин Kaufland. Ако ще Започва решаващата фаза в формата, защото само след броени минути вече ще знаем името на победителя. А сега намираме третия последен рунд на финала. Нещата са малко по-различни. Участниците нямат поставена задача. Тя е свободна по техен избор. В този кръг журито няма да гласува, само ще коментира. Резултатите на участниците се анулират и няма да важат техните стави. В решаващия кръг всички е в ръцете на публиката. Кой ще стане победител в талант номер 1? Започваме. Представяме ви третото изпълнение за днес на Ралица Мирчева, която танцува улични танци и рецитира монолог на Егей. Аплодисменти за нея! Само да изфираме с дозволите от джока. Дигнете капак. Сега, който знаете, журито няма да дава оценки. Марти? Първото произведение по едно време в началото леко се обърка, но това няма значение, иначе беше много нежно и завладяващо. Второто изпълнение и беше по-легнало от първото и беше драматично. Тоест, хубаво изпълнение беше. И двете симфонии са много трудни за свирене, но в първата имаше няколко грешки.
беше фалшиво на моменти, може би защото беше притеснена, но във втората симфония нямаше грешки и може би защото беше по-уверена и така. Ние? Ами, да, както казаха вече, първата имаше много малки грешки, но се забелязаха, но втората беше перфектна. Второто изпълнение беше перфектно. Гласувайте за ралит на номер 1, за да спечели титлата Талант номер 1 и паричната награда от 40 лева. Всеки от вас има право на 2 гласа. Сега тях можете да разпределите на двамата финалисти или да ги дадете на един човек. Вашият избор е много важен за двамата финалисти. Сега да поканим и другите финалисти, Грегори Калчев и Иван Радев, които рецитираха баснята за комара и танцуваха ча-ча-ча. Аплодисменти! Здравейте! Сега ще изпълним 2 фокуса. Един от мен и един от моя приятел Иван. Затова сега ще изберем някой от журито. От мен Виката сега. Изчезне. Моля да си поставиш ръкавите си някъде изпод чеса. Заднието и тази карта. Да. Виждаш, че всички карти са различни. Да. Ето тази една. Всички карти са различни. То нищо не се вижда. Ами може да се види. Абракадабра. Син салавин. Това ли е така? Да. Ето вижте, погледнете. Всички карти са различни. Ако може да видите. Сега. Когато ти кажа, искам да кажеш стоп. Стоп. Това е най-важно. Сега. Пак искам да кажеш стоп. И само го ще. Обърни четирите карти. Браво! Това бяха четвърти. Да, Да. ето погледнете. Това не е възможно. Абе, че не свършил, не съм свършил. Викни мен. Сега ги напред на евро, брат. Добре, обаче искам някой друг. Благодарим ви, а сега коментарите на своите модели. Ами, ние много не видяхме фокусите. Не знам, не мога да коментирам това изпълнение по някакъв начин. Не знам какво мога. Добре, Аз също не мога. Аз също мога. Останалите bestими. Ами, Няма ли се получи? Да, фокусите се получи. Да, фокусите се получиха. Аз виждах, не знам къде защо ми. Според мен двата фокуси. Добре, може ли да гласувате за тях? За номер 2. Сега е време за гласуването. Кой ще спечели супер човек? Нека да се да поканим двамата финалисти. Трима
нас. Може би за нас говорите. Да. Нали? Човекът, който ще стане талант номер 1 и ще получи парична награда от 40 лева. Този, който имитира най-добре, рецитира най-добре, танцува най-добре, показва най-доброто от себе си. Човекът, който е с нас от 11 април до днес, 12 юни. И се надяваме да бъде с нас. Искаме да участва и другата година, ако има супер човек де. Имате го чуваме многократно в формата. Журито му даваше много добри оценки, а сега и публиката го оцени за най-добрия участник. Той иска да бъде най-добрият и го получава. Той няма страх от журито, сцената и публиката. Има чувство за хумор и е отличен клас. Талант номер 1. Скъпи приятели, скъпи финалисти и скъпа публика. Благодарим ви, че бяхте с нас в продължение на 2 месеца, защото името на победителят е... И то е... Нека не да